Ние продължаваме да подгряваме коледния дух, но за целта ни помагат и Яна Чакалска и дечицата от вокална група Микки Маус. Предлагам ви да чуете Пак е Коледа, а след това посрещам и отговорниците при мен в студиото. Яна Чакалска и три прекрасни дами Микки Маушчета са при мен. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Яна, не за първи път работите с Микки Маус, но за първи път правите коледен видеоклип с тях. Как се роди това прекрасно коледно настроение, визуализирано в видеоклип? Точно така, имам възможност и огромното щастие и привилегия да работя с тези прекрасни деца вече цяла година от миналогодишния им коледен концерт. Когато всъщност тази песен се роди като една мечта, защото техният ръководител и мой скъп приятел Вяра Панталеева, вече 5 години, аз съм петата, прави по една коледна песен, като първата година я изпя тя самата, на втората година пя Веси Бонева, последвана от Орлин Павлов, Васил Петров и тази година аз. И миналата година на Коледа, когато бяхме всъщност на техния концерт, си казваме и колко ще е яко някой ден и аз да запиша една песен с тях. И всъщност една година по-късно нещата се случиха. Така е, мечтите коледните се сбъдват, било той на следващата коледа. Всички мечти се сбъдват. Хайде да обърнем внимание на прекрасните дами. Ще ви помоля една по една да ми се представите и да ми кажете какво беше да работите с тази прекрасна млада дама. Познавате от миналата година, но пък за сега направихте песен с нея. Да, аз съм Симона и съм на 12 години и съм от Тини Микки Маушчетата. Много е прекрасно да работиш с Яна, защото тя е много забавна и наистина се работихме много добре и да. Лесно ли се получи видеоклипа? Да. Добре. Аз съм Магдалена, на 10 години и съм също от Тини Микки Маушчетата. Много е приятно да работиш с Яна, защото тя много хубаво може да пее и е забавна и ни помага. Добре, а ти? Аз съм Ина и аз съм от големите Микки Маушчета и наистина много е забавно да работиш с Яна, защото тя ти помага с нещата, които правиш. Какви съвети ви даваше, докато правихте песента? Даваше ли ви насоки как така да отпуснете гласовете да, си, да изглеждат по-добри? Да. Не е критична или понякога и се кара? Не. Я кажете, кой е по-строг? Тя или вашата прекрасна Вяра Панталеева? Вяра. Добре, ето сега поздрави за Вяра, така или иначе я споменава няколко пъти. А всъщност спомена, че миналата година сте работили заедно по коледния концерт и че тогава се е зародила идеята да направите коледно парче, но все пак кой е отговорника за музика, текст, аранжимент? Конкретната песен е написана от Чавдар Цолов и музиката и текста, а Чавдар Цолов всъщност е съпруга на Вяра. Клипа е заснет от Любомир Цанков, а пък микса, мастеринга и аранжимента са дело на Петър Ангелов, който също е работил и по други песни на Микки Маушчетата и на Вяра също авторски неща. Един сигурен екип. И понеже си говорим за коледен концерт, пък и то Коледа наближава, знам, че ви предстоят два концерта. Кой ще ми разкаже сега какво ще правите на 23-ти? Ами ще пеем коледни песни. И
елате, ще бъде забавно. Добре, кои коледни песни ваши? Ами, наши също, не наши, английски песни също, които са коледни. Ние специално. Всъщност за втора година бендът на Нощни птици ще се включи заедно с по-големите Мики Маушчета, защото за първа година тази година има два концерта. Първият се казва Малка зимна приказка, където са дечицата от 4 до 8 годишна възраст. От 11 часа в София Лайф Клуб, а от 3 часа ще бъде концерта с големите Мики Маушчета и с тинейджерите, където, както казах, ще има жив бенд, който е невероятен тренинг и опит за всеки един изпълнител. Добре, пожелавам ви успех, незабравими коледни празници, най-хубавите подаръци да получите от Дядо Коледа и така да помагате на хората от 23-ти да се настроят на коледна вълна и да имат едни прекрасни празници. Благодаря. И аз благодаря.